Така, днешното видео ще е със заглавие готов ли си да платиш цената? То може би ще е насочено повече към младежи, а и не само, но със сигурност е насочено към хора, които имат някаква цел, не бих казал ясна представа, но поне някаква цел, какво искат да постигнат, или като финансови цели, или като здраве. И давам пример веднага със здраве. Примерно, момче иска да влезне във форма, да се нацепи, да е мускулест, да е як, да е здрав, да го харесват, да го не харесват, негов си проблем. Но с две думи иска да подобри своя външен вид, чисто като визия, като мускули. Същото нещо си мислете, ако човек иска да бъде, не се кефа много на думата финансово независим, но да има пари и да не е на заплата и така нататък. Дълга тема. Въпросите, които човек трябва да се зададе в този случай, са много, но трябва да започне според мен от това дали е готов да плати цената. Защото понякога човек си мисли, че иска нещо много, но с действията си той показва точно обратното, че изобщо не го иска. Примерно, човек иска да е здрав, един младеж иска да е здрав, но не прави никакви усилия да иде на зала. Прост пример, тъп може би, но факт. Ти ако не тренираш, ако нямаш физическа активност, било то в зала, било то тичане, било то някакъв спорт, абсолютно нормално е да няма как да се случи това, което е само в твоите мечти. То остават просто мечти. Същото е нещо с човек, който иска да разполага финансово или да е свободен и да може да си позволи кола, почивка, да може да осигури своето семейство с повече неща. Един такъв човек, ако няма правилното мислене, ако не е готов да плати цената, а то в повечето случаи е плащано без да разбере, и то много повече, ако няма план и правилни стъпки за постигане на тая финансова свобода. Давам пример. Ако човек му е много комфортно в една работа, без значение колко високо платена е, без значение дали е от 8-9 до 5 или до 12 или до 2, но пустата пак зона на комфорт, ако човек не се опита и не се стреми и няма план и не действа за определени цели, нещата му няма как да се случат. Просто няма как. Доста съм размишлявал по тези неща и имам пример с всякакви възрастови групи хора, и по-млади, и зрели хора, и по-на възраст хора, които реално казват: да, искам това, искам това, но наистина не са готови да платят цената, ама наистина. И почнах да си задавам въпроси, защо се получава така и какво може да саботира нещо, да саботира един човек, който примерно има желание, опитва се, един ден му се получава, друг ден не му се получава и така нататък. Това е както майндсетът, същото нещо е и с пустите навици. Хора, разберете, няма как да скролвате, да стоите на телефоните си с часове и това да ви е навик, а не да се обкръжавате с хора, които мислят по-различно от сигурната работа и от залагане винаги на сигурно, и хора, които се страхуват да рискуват и да се предизвикват и така нататък. Няма как. Просто няма как това нещо да се случи. Примерно, човек, ако му е комфортно и не му е проблем
да си поспива и да не си тества и пробва лимитите. И това няма как да се случи. Просто няма как. Та, отново въпроса. Готов ли си да платиш цената? Готов ли си, можеш ли да се изтестваш? Можеш ли да си направиш един прост тест? Остави телефона и виж колко дни можеш без телефон. Дори това е тежко според мен. Виж колко часа си без телефона. Ако телефона не ти е свързан и нямаш нужда от него да работиш, просто го остави и виж колко дълго време може да стоиш без да се замислиш, да видиш сега, чакай да видя Фейсбука, чакай да видя Инстаграм, чакай да видя ТикТока, чакай да видя това, чакай да видя онова. И реално човек без да осъзнава, губи голяма част от времето си в едно нищо.